Здравейте, здравейте! Добре дошли в следващият епизод с колелата. В този епизод ще правим още един проект. Отдавна не сме правили проекти, от няколко месеца. Да, защото имах ангажименти, на работа съм, то все още съм на работа. И така и така. Ето я рамката. Помните ли тази рамка? Помните ли я? Сетете се откъде тази рамка. Сега сложете видеото на пауза и се сетете откъде е тази рамка. Тази рамка е Drag the Bomb от това колело. Ето го. Как беше преди. И сега ще видим как е сега. Как ще е сега. После. И сложих нов шок на Fox. Чакайте, че тук от седалката, като съм правил. Тук скоба, нова скоба съм сложил. Боядисал съм го. Цялото колело. Рамката съм боядисал. Нов шок съм сложил 240 мм. Отрязал съм ограничителя, защото не можеше да се събере 240. Обтегач съм сложил. И остана само да продължим с проекта. Ето го и рама. Ето го. Ето го, шока е X-Fusion. Ако не сте разбрали, съм го сменил вече. Просто рама много ма кефи. Още ми остава верен. Ето го и другото колело. Всички части от това колело, което съм го взел за 250 лева. И те само гумите струват около 120 лева, защото са Schwalbe Magic Mirror и двете, което е много добре. Курбели ZX USA, те сигурно ще са скъпички, не ги знам тя. И цялата предница, все още гърповете не са изхабени, което е много добре, удобни са. За 250 лева цялото колело. Смятайте. И работи прекрасно. Само задната спирачка е някаква странна. Тук с пластмасова основа, пък ръчката е от нормалните. Алуминиева. А не като нормалните е таква спирачка предна, Shimano примерно. Ама и тази спирачка ще я запазя, защото ма кефи. Всички части, освен колчето за седалката, колчето за седалката остава тук, скобата съм я взел. Цялата скоростна система, касета, всичко го махам и по-скоро цялата скоростна система остава с това колело. И ще слагам 8 скоростна система на това колело. Его обтегача SRAM Black Box за 8 скорости 9. Мисля, че. Ама нямам команда за 9 скорости. SRAM. Вилката има лека протривка, както виждате, ама ще карам известно време тъй, като се чудя дали да си купувам вилка. И ако имате някаква вилка, примерно, пишете ми долу в коментарите, покажете ми ваши вилки, ако имате, да продавате. Аз ще помисля, ама все още се чудя дали да купувам вилка. Иначе колелото се работи прекрасно, всичко му е изрядно. Какво да ви кажа? Много е добре. С хубави гуми. Задната капа е много добра. Като гледам, предната капа е от тия нормалните. Кормилото много ма кефи. Дълго е. Лапата също ма кефи. И нека да започнем с проекта. Като цяло. Така, сега започваме да махаме цялата предница. Кормило, лапа. Всичко имам, чашки, тук има всичко. Със сигурност има. И ще махаме командата. Трябва да махаме... Мисля, че трябва да махаме всичко. Спирачката и гръбовете. Сега махаме капата. Първо капата махаме, после ще махаме и котката идва да ми помага. Или да ми пречи. Не знам. Махнахме.
развиването става по-трудно, отколкото. Какво стана? Докато се нагодя. Ами на земята ще махам аз. Той дръжката трябва да е от другата страна, за да можете да натискате, да напъвате и после докато натискате, развивате. Аз съм го развил. Даже и да ви кажа, да ви се похваля. Сега кога сме 25 юни. Това видео не знам кога ще бъде качено. Ама оно е ендуро. Арал Сируса. Помните ли го? Взеха ми го. Днеска ми се обади момчето и ми каза, че ми го взе. Което е много добре. Готово. Още малко да стегнем. Хайде. То с времето ще се стегне тече. Така. Айде, какво стана? Добре. Стана. Така. Идеално сложи се. Сложи се. Което е добре. Да се вие тук автомата. Айде! Сложихме капата. Добре, идеално. Сега тук развиваме. Опа, мале, че ще да падна. Тази друга препоръчка нямам вече. За жалост. Така. Айде, кормата да махна го. Хора, я гледайте колко хубаво стана за сега. Сложих вилката. Луфта оправих, няма луфт. Никъде. Което е идеално. Сега остана спирачките да сложа. Ама то какви спирачки да сложа? Тя предната сложена. Предната е сложена, добре. Ама задната ще трябва да я махам и да сложа командата за 8 скорости. И то ми остана, другото ще го правим утре, защото първо, че нямам жило на тази команда и искам да го сменя. Второ, че средното движение не мога да го махна. То по-скоро не средното движение, а курбелите. Те бая части останаха тук. И една котка, която спи. И в кисиката има още части. То кой има само една вирига. Дори отегач е резервен за 8 скорости. Вижте как стана колелото обаче. Много добре стана. Луфтове няма. Сложил съм, всичко съм сложил, командата съм сложил, така само жилото трябва да се сложи. И всичко е готово за момента. За днес стига толкова. И то остана само средно движение и скорости. То. Нищо друго не остана. Средното движение и курбелете утре ще ги махам, защото сега 12:20, пак аз почвам работа от 2 часа. Тече. Утре. Ще се опитам. И на другия ден успях да махна само един курбел. Плочата е права, не съм укривявал нищо, за щастие. Остана да махна този курбел и вижте как е средното движение. Тук е на звезди. Какви бяха, забравяйки
как се наричаха, Холотек ли, Молотек ли, как бяха? Холотек 1 май беше. Забравих. Ако се сещате, пишете ми долу в коментарите. О, малко по-късно махнах и следващия курбел. Втория курбел махнах. Пу, голямо чукане, ушите ми направо ще заглушия чак. Пу, бах мало. То. Ужас. Не, хора, искам да ви кажа нещо, което разбрах. Виждате ли ги тия двата ключа? Етос ключи и етос са ексцентрикови. За такова средно движение. На квадрат, то се за средно движение на квадрат. Този ключ е за такова средно движение на звезда. Влиза си като хората. Влезе. Етос е за звездичките. Пък етос не влиза. Не влиза. И повече не може да влезе даже и заклещите ключа от звездите. Его. Този ключ сега ще ви кажа защо са тези нещата. Да не се объркате случайно. Ако имате такова средно движение, имате такъв ключ, да ви кажа да не се обърквате, както аз се обърках и сега преди малко. Тези ключове са ефтини. По 22 лева някъде варират. Този ключ отвътре му се намаля радиуса по някое време. Отвътре, когато иде тази част, гърлото, там някъде се намаля. И е тук също. Само, че този ключ, радиуса му е по-малък, пък не, то си е по-голям. Даже и сега ще видите. Малко по-голям е отвътре. Те си личи. Малко по-голям е. Малко по-голям, съвсем малко по-голям. И отвътре също. То не знам дали ще видите. Вижда се тази дупка. То не е дупка, кръг. Виждате го. И е доста повече се намаля радиуса отколкото тук. Като цяло. Тук малко по-голям радиус има повече място. Сега го развивам. И се получава с този ключ. Его. Той средно движение, ето го как е. Easy Drive, Power Pro Components. Той е подобно като средното движение на квадрат, само че той е на звездички. Ето го как изглежда. $68. Той пише left, right. Ляво и дясно. Видяхме го, сега трябва да го забършим. Тази рамка няма повече какво да се маха от нея. Махнахме средното. Сложим крес. Слагаме средното видео. Така. Така. Тук леко да го затигнем. После ще го затягам отново и да сложим от друга страна вече. Остана само да сложим курбелите и сме готови. Леко да ги бутна с чука. Така, добре. Единия готов. Единия сложен да му завия болчето. Така. Така. Бомба.
Така, добре. Тей. Разтягаме и сме готови. Така. Тей. Добре. Още малко. Ето. Така. Да махна тези заключалки, да не ги изгубя както вчера. Загубих на ония колело. То не беше вчера, ония ден беше. Слагам веригата. Дано да няма нужда от скъсяване или от удължаване. Би трябвало да няма, но да видим. Дай Боже да няма. Мама няма да има, но защото колелото става високо и по този начин веригата става още по-стегната. Още по-стегната става и не знам. Ще видим. Как ще? Ами, какво стана? Добре. Тука и е така. Ще сложим веригата само, да видим направо как ще. Така. Пак скоро ще ги регулирам утре, защото сега няма. Като сега трябва да се къпя, че после съм на работа. Подир малко. Съм на работа. Абе, ще ви съдя. Айде. Май ще има нужда от скъсяване. Да, ще има нужда от скъсяване, и то бая. И то бая от скъсяване ще има нужда. Махнах веригата. Има само нужда от скъсяване. Защото преди тази верига цялата скоростна система бяха на рама, на ети колело. И тъй като от тука до тука разстоянието е по-дълго на рама, отколкото на драга, и заради това веригата трябва да се скъси. Иначе е добре. И това ще е края на този проект. Готов е проекта, остана само веригата да скъся. И едно жило да купя за 3 лева за задни скорости, да ги регулирам и съм готов с колелото. Пък ако ви беше харесал проекта, знаете какво да правите. Бутона, долу да се абонирате. Ако сте научили нещо, ми пишете долу в коментарите нещо. Какво сте научили. И това беше от мен и чао, до следващия път.